Здравейте хора, аз съм Мухидона W. Това е първото видео на поредицата Drag Racing Street. Съжалявам за забавянето, в което не бях качвал. Дадох малко почивка на канала, защото цяло лято снимах. Се случиха някои лични неща, които не е редно да споделям. Затова спрях да качвам, но не съм ви забрал, така че очаквайте видеа. Когато мога, ще качвам, не искам да давам точен график. Ще продължа канала спокойно. Просто дадох лека пауза. Започвам с тази игра с идеята да дам съвети на хората или на хората, които играят, или също да направя поредица. Така, това е майн колата ми, която ще съм с нея в момента и която не я развивам. Ето, това са нейните характеристики: 134 грип, 1525 кг, 1054 коня, с 6 скорости, 4 по 4. Сега се чудите коя е тази лада, не знам точно дали е лада. Да, лада е. Тази лада е за челенджите, които се изпълняват. В този епизод ще ви разкажа какво се прави в тази игра и в следващия епизод ще започнем да играем състезания, Road Rules и да купуваме нови части. Така, аз сега започнах да събирам пари, нали? Това тук са зелените. Тези, нали, които са зелени, 294, които имам. Ето ги. Ей тук. Те са по такава трудна сума за събиране, докато при жълтите по-лесно се събират и трудно се, нали, по-лесно се с тези две суми. Значи значи, за да искате да си купите нова кола, нали, вече като имате ресурси, идвате на тази марчица и City. Тук в City имате Workshop, Market, Car Wash, Livery Market, Police, Tournament Car Market, Car Dealership, Auto Service и така нататък. За да си купите нова кола, отивате на Car Dealership. Тук има кола с различен клас. Значи класовете са много. До R, нали, от английската азбука до R. Тук тези класове не знам много добре за какво са, но знам, че различават по някакъв начин колите. Това са колите, които можеш да си вземеш, но можеш да си вземеш според левела, защото не можеш да си 5 левел и да си купиш кола, която е за 25 левел. Имам предвид това. Извинете за лага. Ето вижте. Левел 20 is required. Аз съм левел 19. Сега не може да си купите не може да си купите кола, нали, докато сте 5 левел, да си купите кола, която е за 19, 15, 16 левел. Това са главните неща. Car Wash, да си измиете колата. Livery Market се отключва на 10 левел. Sell Cars, когато искате да си продадете колата. Сега аз тази лада мога да продам за коя си зума, нали? В случая е 2250 лева. Мога да си я продам. Това Audi е 679 000 жълти и 1494 зелени. Аз съм вкарвал много пари в това Audi. Ето вижте, това е Audi RS2 Avant. Но ако имате някакви съвети за настройки и такива, в момента чакам да стана 20 левел и ще си взема чип тунинг. Така, да продължим с
играта, нали, да ви обясня. Тук са нещата в двигателя. Тук може да си ги апгрейдвате. В момента това и това и това. Нали? Това и това са ми на макс. А вие може да ги апгрейдвате тези всичките. Това е в двигателя. Тук може да се променяте конете. Ето сега съм 518. Видяхте тук как се промени. И сега се ги увеличавам, ги правя до 100 и вече съм 1054 коня. Турбо. Турбото е турбосистема. Това означава, тук са двете турбота. В случая моите са двете най-скъпи, понеже бях вкарал 3 лева. Ето тук са тези тръби, не знам за какво са, не съм гледал. Това са пак някакви тръби. Това какво е, да, някакви тръби, тук пак тръби. Това мисля, че ви е... Ясно съм. Това са чарджери, ето тези, както виждате. Тези, които са с... Ето тези, Charger Boost P5. Ето това всичкото. Това е Charger. Мисля, че да, това е Charger. И който ми дига колата 1080 коня. Това е моят, а този е по-мощен, както виждате. Това ти ги сваля, това ти го сваля, защото колата ми, нали, не е за Charger. Това е... мисля, че диференциал, съжалявам ако бъркам, не знам какво е. Нямам си на представа. Не, филтър, обърках. Филтър, да. Това е филтър. Тук не знам защо не са ми отворени. Това особено стига много конете, не знам защо не ми е отворено. Това е боди. Бодито е да ти прави колата по-лека, да си сложиш спойлер, да си сложиш други брони и така нататък. Това се сещате какво е. Това дето колите се изправят на задна гума, когато колата се изправя на задна гума, да не се обърне. Това е това нещо тук, което се появи. Я държи. Това не знам как се чете, но да. Това е аспуха. Тук може да си изберете какъвто искате аспух да си купите, нали, в случай ако имате пари. В момента съм беден. Това са тръбите за аспуха. Това са спайдъри, не знам какво е. Мисля, че пак някакви тръби. И да, това като цяло, тук суспеншените са, това е колко грип имате, амортизация, спирачки, накладки и тем подобни. И стайлинга е това да имате, вижте, сега ще ви покажа. Не мога да ви обясня какво е, трябва да го отсветя. Добре, после ще ви обясня. Това са джантите. Нали, може да си променяте джантите, в случая моите са променени. Даже съм си ги боядисал. Това е неон. Това са лампички за фаровете. Това отгоре е такова за полицейско. Това няма как да си го купите, трябва да ви се пани. Това нещо по-нататък в поредицата ще ви обясня за какво ви трябва. Това не знам какво е. И това също не... това е мисля, че беше някакъв надпис да ти излиза, когато светнеш с фаровете. Това е общо взето в Car Parts. Тук имате инвентори, тунинг и блупринт. Така, този клип съжалявам, че ще бъде, но ще бъде малко по-дълъг. Ето, както виждате, това са... не знам какво е, но знам, че дава много грип. Да. Това са частите. Тези части може да ги... Виждате ли как са зелени, сини и жълти? Ето тези нещица, виждате ли ги? За да си ги направите в зелено, ще ви трябват бели булпринтове. Наричаш се булпринтове. За да си ги направите в сини, ще ви трябват green булпринтове. Сега това ще ви изместя малко. За да ги направите в сини,
Да, чакайте, че малко се отбърка. Да, за да ги направите в лилави, в момента нямам лилави, ще ви трябват сини. И така и така нататък. Това е като цяло. Тук са ви левелите, тук е общия чат в Drag Racing Street. Това са, ако си купувате нещо или продавате, тук ви дават пари. Нали? Ето виждате, тук е takes your 158 coins и тук като го натиснете ви дават тези пари, които сте продали. Това са квестовете, тук имате daily, weekly и такива месечни, мисля, че бяха, да. Тук отивате на rewards и след това всичките rewards. В момента аз имам VIP. VIP е, за да разберете дали имате VIP, тези не трябва да са ви заключени. Когато нямате VIP, тези са ви заключени. И така, за мен VIP е много полезно нещо, защото мога да взема много повече ресурси и по-лесно. Ето виждате тук, ако нямаш VIP, взимаш само 6025 зелени и 2 лилави булпринтов, обаче аз имам VIP и взимам 30200 зелени. 30 000 жълти и 200 зелени. Така, сега ще преминем към инвенторито. Инвенторито е тук, мисля, че бяха булпринтовете. В момента съм си ги продал всичките, за да мога да изкарам нали пари. Това са кутиите, това са... тук са булпринтовете, тук мисля, че бяха частите. Това са бушони и такива. Ресурси, това са тикетите, които може да продавате. Миск са такова. И аз не знам, трябва да проверя. Ето сега продължаваме към тунинга. Тунинга може да си намествате, сега ще ви покажа. На тунинга може да си намествате скорости, gears за такова пак за скорости, мисля, че suspensions за колко да ви е висока колата. Ето това, вижте. Вижте как се намаля и така. Сега ще си го направя колкото съм си го наместил. И това са за сега моите настройки за това Audi. Това е за спойлера. Това е моята настройка. И тайър, гледал съм, че винаги е хубаво да са на 1.70. Така, сега ще ви покажа и рейс. Рейс, като цъкнете на рейс, ви дава какво искате да играете. Ето, в случая аз имам 75 гориво. Мога в момента да играя Road Rules, рейс, тези мисля, че не ви трябва. Рейс, Road Rules и Challenges. Може да... съветвам ви да играете челенджите и когато стигнете на 4-ти челендж да си вземете някаква кола под 70 или 70 коня, за да може да продължите следващите челенджи. И това е като цяло. Това е играта, за която съм почнал. Надявам се, ако ви харесва, струшете лайк бутона, абонирайте се за канала ми, оставете коментар, ако имате някаква поправка към мен, което съм казал грешно, и да ме дадете съвет за аудито. Ето и тук са топовете за всеки ранг, за всеки клас. И да. Надявам се този епизод да ви харесал. Слушайте лайк бутона за следващия. Абонирайте се за канала ми, оставете по един коментар. И да, това бях аз, Мухидол на W. Очаквайте следващото видео на тази игра. Айде!